Здравей, България, истински екшен в София. Гонка, катастрофа, последва зрелище на арест. Шофьор без книжка, така започна всичко, премина през няколко кръстовища на червено. Напалка полицейска не е спрял и накрая се стига до ето това за заклещване тук с полицейски автомобили, защото той се ударил в две коли, едната е полицейска. Стигна се до насочване на пистолети и къртене на врати с пантичката. Ще видите, това е, може би, за да има място да излезе широко отворена да е вратата. След като ще си разменяли местата с неговата спътничка в колата. Румен Баков, включваме сега, за да разберем всичко, което знаем за този инцидент, който застраши живота на много хора вчера, а и какво знаем за този човек с едноклетъчния прякор. Добро утро! Добро утро! Добро утро, Мира Вики, здравейте на всички, които не гледат. На кръстовището на Ломско шосе и Чудомир, заедно с господин Тенчо Тенев, много добре го познавате, началник на столичния КАТ, доскоро. Да, той уточнява бивш, вероятно няма бивши полицаи, както казват в американските филми. Господин Тенев, това е автомобила. Той продължава да стои тук, на кръстовището на Ломско шосе и на Чудомир. Моля оператора да покаже ето това. Колега, набийте камерата, ако обичате, ама така здраво е, набийте вътре. Дръжката на пистолета си ли чупи полицая предното стъкло? Да. На този клип се вижда. Има удар по предното стъкло на автомобила. Най-вероятно, тъй като водачът се е заключил вътре в автомобила и, няма, и колегите са нямали възможност как да го извадят от автомобила. И поради тази причина се е наложило да чупят и стъклото. Интересна истината, доколкото разбираме, те са го преследвали по Софийските улици. Да, той отказва да се почине на всяки полицейски разпоредби. Да. Те го гонят. Той идва тук, където се заклещва в друг автомобил. Аз предлагам, уважаеми колеги, да пуснем кратко видео от очевидец, който е всъщност участник в този екшен. Нищо не подозиращ участник, който бива ударен от този автомобил, а отзад се приближава и патрулката. Но нека да пуснем разказа на тази дама очевидец. Ние спряхме за малко да си вземем сандвичи от магазина. Аз слязах буквално след, може би, секунда. Чух някакви трясъци. Обърнах се, видях, че тази кола блъска нашата. А сина ми седи в колата. И аз се затичах насам да видя какво става. Виждах, че колата блъска нашата кола и... В този момент излязоха полицаи. Виждам, че се блъска колата и стичах да видя какво се случва. Тяхната кола е приклещена между нас и патрулката. Видях водача, беше момчето на волана, до него едно момиче. И след това излязоха полицаите, след като го приклещаха, той нямаше как да мръдне заради нас. Започнаха да удрят по стъклата и да се опитват да ги извадят. Те му викаха да излезе, да отвори. Удриха по стъклата, извадиха оръжие по едно време и аз реших, че по-добре ние да се махнем от тук и да влезем в магазина. Се скрихте? Да, защото ако водача беше извадил оръжие, можеше да се получи някаква престрелка. Но и така прецених нещата, че е по-добре да излезем и да се махнем. Господин Тенев, дамата в този синхрон, който пуснахме, казва, ако водача беше извадил оръжие, може да се случи някаква престрелка. Извинявам се, нямам никаква експертиза, само филми съм гледал. Защо чупят предното стъкло, а не страничното стъкло? Ето това. Ами, дълги години се занимавам с пътно-транспортни произшествия. Мога да кажа, че предното стъкло е по-усилено и е това по-специално, отколкото страничните стъкла, за да може евентуално при някакъв удар да не се натруши и да удари лицето на водача, докато страничното стъкло, като го чукнеш и удариш, то се пръска и пада долу отстрани. Ами най-вероятно колегите в бързината не ги обвинявам, нали? Е имало голям екшен, като във филмите. Общо взето, влезнал е в забранена улица. Движа да, се само да уточним. Това е улица Чудомир. Той влиза срещу движението. Ето, нека да покаже колегата ми тази следа. Тази следа всъщност е от охлузването на автомобила, който е заклещен. Автомобил, който е бил паркиран тук отпред една дама, която е влезнала вътре да се купи. Има ранени полицаи. Само не ми е ясно. В такива случаи давам си сметка в градски условия. Не искам да съм на място на тези полицаи. Те са заобградили този автомобил. Вътре има човек, който видимо не се подчинява на каквото и да полицейско разпореждане. Само моля ви, обяснете. На този клип се вижда, те стоят с насочени пистолети срещу него. Той отказва да се подчини на това полицейско разпореждане, каквото и да е. За кой ли път използвам това клише? Извинявайте, непредсказуеми са действията му. Тъй като и
тъмно в автомобила и не се вижда какво има вътре в него. Колегите зато и са насочили оръжието. Колегите най-вероятно нямаше да стрелят. Той са ги изкарали с оръжието за респект. За да не могат да го респектират и да могат да го изварят от автомобила. Вие видяхте как се оказа, че той скача на задната седалка, на неговото място сяда спътничката му, която иска да каже, че тя управлява автомобила, всъщност не го управлява. Само за момент имаме въпрос в студиото, да, колеги. Ами точно такъв е, Румен, въпросът. Чудим се каква би била ползата на двойката, на Мебата и на момичето с него, ако представят, че тя е шофьора. Каква би била разликата? Тя има книжка ли или... И другото е с пантичката, ако може да обясним ситуацията според господин Тенев. С пантичката на вратата. Имате предвид... Да, да. Дърпането на вратата. Да, да. А какво би се случило в последващото досъдебно производство и наказателно производство, ако всъщност те успеят по време на този екшен да сменят местата си? Дамата, която е била в колата, и господина, който е шофирал. Аз мисля, че най-вероятно колегите като са... Само да ви кажа, че излизате от забранената улица. Нищо повече, да. Най-вероятно колегите са видели, че той управлява автомобила, за да са му махали с палката да спре, тъй като са го видели, че на червен сигнал преминава, и са видели, че мъж управлява автомобила. Той е в движение, тъй като се оказа, че му е взето свидетелство за правоуправление, и там ще има повторност, и там ще има и досъдебно производство и всички други останали неща, които следват да бъдат наложени спрямо него. Той зато и се е опитал да прескочи и да седне на задната седалка и да сложи дамата отпред, за да тя да излъжи, че тя управлява. И още един въпрос. Защо е това дърпане до изкъртване на вратата? Разбирам, давам се сметка. Адреналин, човек с непредсказуеми може би действия, но защо се губи време да се кърти вратата? Има 4 полицаи. Но да го обясня. Аз също видях клипа. Да, колегите... По никакъв начин не анализирам действията на полицаите, но просто е любопитно. Ами господин Тенев няма как да изкоментира, вероятно, макар и полицай с дългогодишна практика. Господин Тенев, само да ви питам накрая. Тя до кога според вас трябва да стои тук? Тя пречи на движението тази кола. Освен това, не е ли редно тя да бъде запечатана? Дали не е веществено доказателство? Ами би трябвало автомобила да бъде преместен от това място. Само това мога да коментирам. Да кажа, че автомобилът трябваше да бъде преместен, да не стои тук. Не обвинявам, казвам колегите. Да, аз накрая, извинявайте, искам само нещо да кажа. Ама дано дойде време, когато българските полицаи да имат повече правомощия и в такива случаи да могат бъдат по-решителни, защото това, което се вижда на този клип, можеше да има едно много по-различно продължение. Не се знаеше дали вътре в автомобила човека няма оръжие, зато и колегите така интуитивно действаха и насочиха оръжието към него. Защото те стоят, господин Тенев, с насочени полицаи. Един полицай му брои, като на абитуренски бал. Той не излиза. Извинявам се, вероятно съм груб. Тотално ли подчинение на контролен орган? Ако е в Америка, този нямаше да го има. Да, толкова от нас. Благодарим ти, наистина. Поздравления на властите и на полицията, която толкова пъти е критикована. Като вадиш оръжие, що вадиш? Като не вадиш, то не вадиш. Успяха да се справят с тази ситуация. В крайна сметка различните ситуации ги поставят и пред различни решения и не винаги много справедливо се коментира кога какво точно решение са взели.